Здравейте! Ще направим един таро разклад по случай Деня на любовта за едни прекрасни любовни отношения. Темата на разклада ще бъде аз и моята голяма любов. Какви са отношенията между нас? Скъпи приятели, усмихнете се, вдишайте дълбоко, почувствайте енергията на днешния разклад, на таро разклада, който ще бъде за любов. Любовта, ето изпадна една карта, работа в екип. Работа в екип до постигане на целите. Един майстор с още двама човека. Любовта е взаимен процес на отдаване и на получаване. Любовта води до много щастие. Човек не може да живее сам. Най-хубавото нещо в живота, което пожелавам на всеки, е да срещне своята любов, да намери своята половинка и да бъде щастлив. Всичко останало на този свят се постига, когато между хората има любов и разбирателство. Хайде да видим сега в тези отношения кой как е влязъл и как се развиват нещата. Това е общо четене, общ разклад, не абсолютно на всеки може да му резонира, затова вземете каквото чувствате, че е ваше. Така, разклада се нарича Подредбата, таро за двама, гара за двама, любов за двама. Ще отпътувате в нови хоризонти. Решили сте да поемете по друг начин в живота си. Решили сте да поемете по нова посока, да постигнете своето лично щастие. Желанието ви ще се сбъдне. Ще тръгнете в нова посока. Мисълта ви настройва и ви праща напред. Да търсите нов път и нова любов. Ето и на дъното на колодата имаме ново начало. Ново начало. Така, това са картите на дамата, това са на вашата любов. С какво влиза всеки в тези отношения? Вие сте имали предишна връзка, която не е била много добра. Не мога да кажа, че е свършила зле, но някак си по съвет на някакъв човек сте се разделили. Решили сте, че това е по-добър път за етапа. Да бъдете сами, да живеете в търсене на нещо по-добро, по-семпло. Вашият човек пристига в тази връзка след много неуспешни опити, подвеждан, търсен за пари, недостигнал плода. Той в момента е решил да бъде един бавен, методичен човек, който да изследва и внимателно да работи в живота, да постига целите си, бавно, методично и в същото време да бъде много концентриран, да си направи много добър разчет. Сега ще видим неговите и вашите чувства към партньора ви. Вие сте емоционална жена, която изпитва истински силни чувства. Може много да обича и да даде всичко в любовта, когато обича, но в същото време сте в една отбранителна позиция. Влизате в една отбранителна позиция, защото тук виждаме, че в миналото е имало нещо, което ви е спряло. И сега като че ли от това, което виждам, нещата тук тръгват в нова посока. Ще бъде ново начало в живота ви. Вие сте чувствителна жена. Въпреки всичко, вие сте една чувствителна жена, която търси емоция, която иска ответност. Но все още живеете в енергията на отбраната. Вашият партньор пак да кажа, че е методичен, той пресмята, има тук тръгнал е в посока да съгради нещо ново с вас, но в същото време ще действа бавно, внимателно на почивки, ще се срещате, ще спирате за
така по един, по 2 дни. Връзката няма да тръгне бурна. Всичко ще бъде по-методично, по-обмислено и с почивки. Виждам и при вас нараняване, и при него е имало. При това той много неща иска да открие и много неща за момента е готов да крие, не всичко да ви каже. И тук така малко несмело бих казала, че дори има и някаква жена, която му влияе в живота. Не е задължително да бъде не е задължително, може да бъде сестра, може да бъде майка, може да бъде някой човек, който му е опора и той я крие, че... или приятелка, с която той споделя. Може и обща приятелка да има между вас и да говорите по този начин. Висшата жрица, това е символа на знанието, на откритието, на достигането на знания и на умения. Тук имаме и тайни, имаме и интуиции. Той интуитивно чувства, въпреки всичко, че с вас може да има едно ново начало. Перспективата на връзката бих казала, че ще се развива много добре. Тук имаме 3 жезли, 4 жезли и 1 9 чаши, които показват щастие, доволство. Занапред ще бъдете щастливи. С една огнена енергия ще има радост къщи. Дори може да стигнете и до по-сериозни и обвързващи отношения. Всичко това обаче ще стане бавно, методично, на почивки. Вие ще си се отбранявате. На моменти ще внимавате какво казвате, как го казвате, за да не предизвикате опарвания, които сте преживяли преди в живота ви. Да. Ще има реализация на тази нова връзка и то огнена реализация с много импулс, с много желания. Ще има радост между вас и в семействата ви и едно доволство, едно пълно щастие. Глупакът ни показва новото начало, което тръгва между вас. От моята подредба, която направих за Деня на влюбените, казвам, че на вас ще ви се очертая една нова, очаква ви, скъпи дами, една нова любов. Ако ви резонира гледането, бъдете спокойни, бъдете щастливи. Връзката, която започвате в момента, ще доведе до щастие и до големи перспективи за дълготрайност, за съпричастност, за любов, за ответност и е възможно да се стигне и до брак. Всичко хубаво ви желая. Поздравявам ви с месеца на любовта. Всичко в живота ви да бъде цветя и рози. Довиждане от мен, ваша Диасол.